Hot Wheels. Безброй модели, мощност и скорост на макс. Най-яките джанти, непобедими, страхотни. Hot Wheels, бъди победител. Hot Wheels. Безброй модели, мощност и скорост на макс. Събери всички Hot Wheels коли за повече страхотни игри. Hot Wheels, бъди победител. Team Hot Wheels иска да знае как управляваш твоите Hot Wheels колички. Можеш ли да се състезаваш като синия отбор? Виж кои са любимите Hot Wheels колички на синия отбор и се научи да се състезаваш като тях на hotwheels.bg. Супер бързи! Новите модели за 2010-та и отборите! Преобразяването продължава с новото поколение Color Shifters Color Creatures. Потопете ги в студена и топла вода. Ще променят света си 4 пъти. Страхотен екшен с Color Creatures! Hot Wheels! Супер бързи! Вече се преобразяват в 4 цвята. Отсвети ги с топла или студена вода. Напръскай ги с вода от типа лата на октопода. Променят се веднага! Много екшен с комплекта за игра Color Creatures битка с октопода. Hot Wheels! Ела с Hot Wheels в ерата на динозаврите с новите писти Trick Tracks. Бързо, по-бързо, ще се измъкнеш ли жив? Страхотен екшен с пистите Trick Tracks! 3, 2, 1. Hot Wheels! Той се състезава, за да спечели. Нищо не може да го спре. Той е непобедим в стоковете. Приеми предизвикателството. Дай газ. Задмини го. Лупинг. Yeah! Скок. Yeah! Сблъсък. Yeah! Усети тръпката на истинското състезание с Hot Wheels. Толкова много коли за състезание и каскади. Можеш ли да ги победиш? Повече екшен с пистите на Hot Wheels. Hot Wheels, новият Light Speeders. Преобрази количките си със силата на светлината. Това е Light Speeder, светлинен преобразител. Служи страхотни тунинг штампи, смени инструментите. Хитро, нали? С много дизайни можеш да го правиш отново и отново. Трансформирай колата си с Hot Wheels Light Speeder, светлинен преобразител. Hot Wheels, давай! Бъди готов да преминеш всички граници с новото суперскоростно бъги Hot Wheels Nitro. Уникален контрол, дрифтинг. Дай пълна газ! Бъгито става супер бързо с допълнителната приставка за нитро мощност! Супер Hot Wheels Action! Hot Wheels Nitro Super Speed Buggy! И колекцията коли с радиоконтрол Hot Wheels! Атакувай пътя с Hot Wheels, хиперсъстезателите и колите за екстремни приключения! Чуй мощния рев на двигателя или остави следи с зловещите челюсти на колата Акула! Hot Wheels, хиперсъстезателите! Ето и новите коли мутанти от Hot Wheels със светещите си очи. Тези плъчкови автомобили се движат с уникални плъзгащи движения. Всяка кола се продава отделно. Бъди най-добрия в света на Hot Wheels! Новите колички вече са тук! Пусни се в надпревара с нови колички всеки месец! Развихри се! С епични сблъсъци, невероятна скорост и жестоки каскади! Спускай се по пистите и се забавлявай! Нови модели Hot Wheels всеки месец! Hot Wheels, T-Rex Вилне. Ловът започна с говорещия T-Rex звяр. Не припървай до джунглата ми. Атакувай го. Yeah! О, не. Падна в капана на челюстите му. Пусни го. Другия път ще те хвана, Hot Wheels. Звярат T-Rex, ще избягаш ли от челюстите му? Hot Wheels, ти си на ход! Hot Wheels писти и аксесуари. Започни с писта високо спускане, а после добави още части и аксесуари. Всеки път можеш да играеш с различна писта. Hot Wheels писти и аксесуари. Каква писта ще създадеш ти? Всички писти, елементи, аксесуари и колички се продават отделно. Всеки ден нова писта. Hot Wheels! Hot Wheels! Можеш ли да изпълниш сложни каскади с Hot Wheels колички? Колко си бърз? Колко високо можеш да литнеш? Можеш ли да направиш епичен сблъсък? Нови колички всеки месец! Направи си колекция! С 5 колички Hot Wheels може да спечелиш специална кола Lamborghini! Търсете в Комсет и OMV! HotWheelsCars.bg. Можеш ли да преодолееш лупингите на Hot Wheels в спираловиден сблъсък? Хайде! Предизвикателството прието! Колко колички можеш да изстреляш без да се сблъскат? 1, 2, 3. Ето това е епичен сблъсък. Градни победата с игрален комплект спираловиден сблъсък. Гигантска кобра напада града на Hot Wheels. Приятелят ти е пленен. Предизвикателството прието. От теб зависи да го спасиш. Ти успя. До скоро. Можеш да построиш свой град Hot Wheels, като свържеш игралните комплекти и писти от серията City. Приеми предизвикателството на кобрата и победи.
Гигантска акула вилне е из Hot Wheels City и приятелят ти е пленен. Можеш ли да го спазиш? Предизвикателството прието. Изстреляй количката и сърфирай по вълните, но се пази от зъбите на акулата. Удариш ли правилното място? Приятелят ти е свободен. Време е да се откажеш, акула. Приеми предизвикателството и освободи Hot Wheels City от акулата. Везните се накланят с Hot Wheels опасна надпревара. Кой ще уцели с повече колички? Предизвикателството прието. Можеш да изстреляш, уцелиш, наклониш. Пази се от зоната за сблъсък. Зеленият отбор печели! Опитайте пак, оранжеви! Новият игрален комплект Hot Wheels опасна надпревара с включени три колички.